превръщате чуждия живот във ваше занимание. Спрете с вечните забележки, капризи и претенции. Не мерете хората по собствените си представи и не се дръжте така, сякаш имате правото да определяте кой как трябва да живее, какво трябва да избира и какъв трябва да бъде. Никой не ви е дал правото да налагате волята си с грубост, натиск, с вина или с непрекъснато недоволство. Света не съществува, за да удовлетворява вашите очаквания, а хората не са родени, за да бъдат удобни за вас. Всеки човек има своя път, своите причини, своите потребности, своите възможности и своите граници. Никой не знае какво носи другият в себе си, през какво е преминал и какви битки води. И за това никой няма право да превръща собствените си представи в присъда над чуждия живот. Гледайте себе си и своя живот. Не превръщайте чуждия във ваше занимание. Не налагайте волята си. Не притискайте, не унижавайте. Не изисквайте хората да живеят така, както на вас ви харесва. Никой не е роден, за да удовлетворява чуждите капризи. Никой не е длъжен да оправдава чуждите очаквания. Всеки носи отговорност единствено за своя живот. Не е нужно всички да мислят като вас, да чувстват като вас и да избират като вас. Не е нужно някой да се съобразява всяко ваше желание, да оправдава всяко свое решение или непрекъснато да доказва, че е достатъчно добър. Различието не е грешка, несъгласието не е обида. Свободният избор не е покана да бъде наказван с критика, грубост или емоционален натиск. Когато непрекъснато търсите какво не е наред в другите, рядко променяте тях. Най-често просто пренасяте собственото си недоволство върху чуждия живот. Вместо да се погрижите за себе си, се опитвате да управлявате някой друг. Но никой няма задължение да живее така, че вие да се чувствате удовлетворени. Гледайте себе си и своя живот. Не превръщайте чуждия във ваше занимание. Не налагайте волята си. Не притискайте, не унижавайте. Не изисквайте хората да живеят така, както на вас ви харесва. Никой не е роден, за да удовлетворява чуждите капризи. Никой не е длъжен да оправдава чуждите очаквания. Всеки носи отговорност единствено за своя живот. Колко човешко достоинство е било пречупено от постоянни забележки. Колко увереност е била изгубена под тежестта на вечната критика. Колко хора са спели да бъдат себе си, защото някой непрекъснато ги е карал да се чувстват недостатъчни. А никой не пораства, когато живее в страх да не бъде осъден. Никой не разцъфтява там, където непрекъснато е поправян. Истинската грижа не мачка, истинската любов не командва. Справедливостта не унижава, уважението не притиска. Прощеността не използва вина, страх или грубост, за да получи това, което иска. Истинското уважение знае къде свършва правото да изразиш мнение и откъде започва свободата на другия човек. Гледайте себе си и своя живот. Не превръщайте чуждия във ваше занимание. Не налагайте волята си. Не превръщайте критиката в навик. Не превръщайте грубостта в сила. Не превръщайте контрола в любов. Всеки човек има право да избира своя път, да носи своите решения и да живее живота си свободно. Живейте своя живот, носете своите решения, своите избори и своите последствия. Погледнете собствените си думи, собствените си реакции, собствените си претенции и собственото си недоволство, преди да ги прехвърляте върху другите. Не превръщайте хората в средство, чрез което да задоволявате своите очаквания. Не се опитвайте да управлявате чуждите избори с критика, вина, грубост или натиск. Никой не е роден, за да бъде удобен за вас, както и вие не сте родени, за
да бъдете удобни за някой друг. Гледайте своя живот и оставете всеки човек свободно да живее своя